А сега като си в такова състояние, знаеш ли за кого гласуваш? Хана Спарух. Добре. Абе, знам ги тия работи, бе, господине. Тия работи, които казвате, са всеизвестни и затова не искам да ги повтарям. Ама плетете се езика, бе. Нищожество. Абе, пияндур. 50-50. The next time maybe no play couple guys. Ама плетете се езика, бе. Нищожество. Може, да, може и тия лъга, деца има хубави, черни, такива дет на штрък нагоре, сетите ли? Да, някакъв ми трябва за 300 лева някъде, обаче да има всички екстри вътре, нали, камери, а и това дето са гледат и говорят. Много пари просто трябва да... Излагате като се надувате така като се скуя. Отвори вратата, бе, мухи влизат. Еба майка му и дето. Ма то вятъра, всичко. Ема не вятър от куци, от всякъде тече по куци. Който работят, който не работи, да си... Една свирка да ми направите. Абе, мърльо! Абе, не виждаш, че си тьоркю тук пиян, бе! Дай Бойко Борисов. Ударът с бухалката и да тръба. Вашето предложение е да има изрисуван полицай на паважа ли? Да дойде Бубайките, ще го оправя. Нали? Ми там ряма. Още за мошенник. Изчезва от ефира веднага, бе. Тапанар. Партийна слуга. Слугиня. Номер 1 в целия ефир е... Аз имам много по-висок рейтинг от тях и им дигам рейтинга, когато се занимавам с тях. Аз не мога да си изхрана 5 члено дете с 150. Позор! Позор! Мила родино, седня роден край. Че България е строена за най-много 1 милион хора. Така наречения Европейски съюз. Що изнудвате хората? Не изнудваме, просто ми пари. Целият проблем беше сино и той къде е искал с нас да се тепа, нали, он е вътре тук и замаха ни коне на лизи. Няма пари какво да го плаща конете. На 3. На 300. Мене то не е толкова да броиш. Варихте ли на Змиево? Твоя да видя за телефон да взема на кака ти Милка за рождения ден. Каква е това музика? Да пуснат веската барем. Такива игри има ли? Който младост няма край, ние го знаем, няма. Вие го знаете, ама това май не е начин хим. Мила родино, седня роден край. Който младост няма край. А сега химна на дългите крака. Яна и Сана! Защото ние българите трябва да се държиме един за друг. Боже, слушам и не вярвам на очите си.